кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Днес е щастлив празник за нас. Днес е ден, в който тръпнем в очакване, за да се върнем назад във времето и да се почувстваме горди от създаването на нашето училище. На днешна дата преди 88 години в град Петрич се случва знаменателно събитие. В този ден са осветени новопостроените сгради на три училища. Едно от тях е Трето основно училище Гоце Делчев. С отказ от летописната книга на учебното заведение, директорът Снежана Митова се обърна към учителите, учениците и гостите. Училището, което започва съществуването си в черковната къща Метох Света Петка при Свети Никола в махала Виздол, минава през изключително тежко развитие. Затваряно, отново отваряно, започнало само с първо отделение и прераснало в трикласно. Дало основата обаче не само на други две начални училища, но и на целия район, пише в летописа на Трето основно училище Гоце Делчев. 88 години ние вървим по този славен път. Училището, което всъщност сме неговата душа, надявам се наистина патриотичният дух, който нашите деди и прадеди са имали, да бъде продължени нас, та дори и в бъдеще. Пожелавам на всички нас много творчество. Пожелавам на всички нас, не само на нашето училище, на училището изобщо в Петрич, което датира още от далечната 1888 година, да бъдем все така упорити, трудолюбиви, дръзновени. Името на Трето основно училище Гоце Делчев в град Петрич предшества построяването на новата сграда. Той е от 1913 година, когато училището е било Петричка прогимназия Гоце Делчев. Днес с прекрасни стихове, посветени на любимото училище, се представиха учениците на училище Гоце Делчев. Училище мое любимо, училище родно, привет! Посрещаш ме в светлите стаи и смело аз крача напред. Училище любимо, как хубаво си ти! Щом чуем медния глас на твоето звънче, се събираме за в час пред любимия ни клас и очакваме в захлас новия учебен час. Поздравителен адрес от името на кмета връчи заместник кметът по хуманитарни дейности Нина Попова. В него се посочва, че новата училищна сграда продължава гордия летопис на училище Гоце Делчев. Възрожденската искра, с която се построява училищната сграда, е примерът за една основна ценност на петричани. Жаждата за знания, предавана от поколение на поколение, независимо от преломните времена. Безспорното доказателство, че продължавате да работите устремено, е и признанието да сте едно от малкото иновативни училища в региона. Това е успех, който идва като резултат на висок професионализъм и амбиция за постоянно развитие. Празникът на Трето основно училище Гоце Делчев уважиха също председателят на Общински съвет Петрич Светла Данаилова и госпожа Андроника Ризова от Общественият съвет на училището. Честит рожден ден, Трето основно училище Гоце Делчев. Широко любимо училище, ти събираш мечтите в едно, ти отваряш вратите за знания, със вълшебство на златно перо. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.